Да, да, А ме тук трябва да се сваля. Давай, давай, тук трябва да правим. Последното, което си трябва пак трябва. Чакай, какво? Не, не мога да шутам. Не става, е как ще юзам това нещо иначе? Не става, брат. Трябва. Друг тогава, а ще... Опа, чакай. Не, тук пари се падна, но... И сега ще трябва да ще бъдам вече на бърт. Ей, айде, леди малко. Бивам, да се... Сибел, ела, прави гума. Маме, сте чорапа лео рекорд, ходи глубовки, здеме в рекорд. Чакай, са сна! Абе, ти лапи ли мата на сега, да го докара? Сибел, бе, ти лапи ли мата на, докара го тук на... О, мъж много това е! Бери бери тия! Браво! Браво! Браво, Кръстика! Браво, браво! Аме, бери! Браво! Браво! Така е малко му! Да, мухки тя опер! Опер, ари! Ти си опер, опер, после си ти дава! Ай, браво! Ай, бастрач, пе, а нашал? Не, долу, долу, долу. А? Чао, чао, чао. Мамо, защото ми топло ли са на чак? Това е бъде на топло. Така е, супер, че не е чак. Не е така, е само. Смайте на цена, да. Смайте на цена, да. Чакай. Давай, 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 от тази стане. От тази дет. Аре, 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 обратно, обратно. Ще го иска, значи. Още паралитска ли жива? Значи не е доволен нещо. Стига, стига. Зелено прикавам, зелено така. От челата? Не, кога спане? Не си отварял, лага, не си отварял, лага, бак, са на борда, но е. Айде сега, подарях напред ти, випак. Айде, чувак, айде, айде. Айде, айде, айде. Ама, айде. Айде. Я си задавал целите. Айде, браво, браво. Браво. Та не ема дърга, не бам, че джунгин. Ама, най-та ти кръл киса. Да забравяш по кеха, ами. Има кой не е. Има, опа. Ех, майки с коса. Вот там е, бъка е. Аме, стига. Да, здраве съм ще. То отгоре малко е така. Отгоре, абе, абе, абе. Пашия, да, ме! Сега! Пашия!
Deixa eu passar. Thank you.
palmame. Tu nu știi ce mergea. Indir merim. Indir? Pasada kere ke amel. Ci mai gini mai janam să o zic că va. Indir de var, pasada ci. Hai, hai. Ma da di felli. Elli merim. Adi pe pidisadi de. Ne. Hai, hai. Hai, hai. Сага вътре. Да. По принцип, ама че момчета са да ги сметки. Аз знам, че на момчета са да ги сметки парите. Той обича обувката. Чожок тара по кое? Ласа, но кой? И е мен, е мен, да. Майката трябва, обувките ще даваме ние. Обувките ще плаща, обувките, давай! Веста лева! Няма. Майси са двете. Едно е. Ама не, по 10 лева. По 10 лева. По 10 лева. Може. Не, по 10 лева. Ама не може. Сега да дете намаляш. Не. Абе сега си я дам пиздерстане. Визим ги бе. Не, сестата ще дава. А, може да. Няма. Гидър караш, гидър. Айде, айде, айде. Другата ли дават? Почули. Другата ли? Време, айде, закъсняваме. Оче, сега ме бъдете. Ау! Мерекуро! Мерекуро! Чакай бе, шапи! Яваш! Ама гечи ја да бъде, няма какво да пим! Гечи ја! Не кричи хвам се пам! Яваш! Бишо ли се научи? Ой, ой, кам, да нужно! Абе, че не е си ми кумро? Мајчоки. Е сам мајчоки. Ајде, ајде. Ала пара се. Чакај, няма како. И чакајте малко. Имаш шампанско ще такова ми. Ама мама, ви защо стоите, мамо? Ви тръгвайте. Не пиши. Аре ще го. Абе ти се. А. Ја кана фез. Јас мама не чу. Ама не трябва да казваш? Не, не, да казва, на който се изтрие името е този служеник. Ама задължително да хванат камера джете мене и оркестър. Да, задължително. Къде? Къде? Са врени аз, те Вилян. Ачо, ачо, къде? Къде? Емири, ми къде? Аче, аче. Че е къде? Ето, Варен,
Ано Ковај. Че ме лака, че. Ано Ковај. Thank you.
Стари, да е цял живот, тъй! Трябва да ми целува ръка. Ало! Ръката или какво? Сега че гъж баба? Не, че гъж баба! Артист баба! Кари гай, кари гай! Кари гай! Ей, ай ви джан, но сокер! Излезем една снимка, Баско! Ало, бабо! Малко торт, ой, добър! Почакай, копче, виж! Абе, там опитахте стимали, тъй стимали. Да, да. Да беше дала камера с леко. Да, замълчава гъжела! Е, държи шлермата! Той сте? На ресторанта? Може да режете, да. Смиляпени, замълчава. Сърце на пера! Сърце! Това си бива, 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 бива. Айде га, чие га, бяха. А, че ти мати никата! Ало, тут на мага са теха. Нето, тут чинча, ай се. Така, кой да го си, ака му даря песна. Сияки, хазбиш. Ачо, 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 Kalendikçe, kalendikçe. Evet, karada, karada. Mekere resmi abi. Ek, ek, ek. Kayışı. Aç o kalesine yıkanma bu. Ali Bey. Zekere resmi abi. Ağaca, günde, günde. Ağaca, yapalım ki. Karemi. Bu bot, haydi. Sipri kankere, sipri. Yav, çık, haydi. Yav. Nişanda. Nasıl kaybıyor? Снимка! Би се редактор. Анта тая чим. Анта колко чините е меха. Те за тях дойдат чиста ли? Я Кенеди Кендумен, поек чадър, а ще резте така. Браво! Браво, браво, браво! А, така, я. Така, ви е шумата! Я, ти чок, пустула към. А? А, съм ангел, кума. Торт е ли да? Сибил лек. Сибил, да? Сухан. Торт е ли да? Торт е ли да? Маро, мая, взе с бухале. Ай, се върна торта, ма. Ай, бъра, рано. Тута е, ре. А та, бъде че рано. Обратно е за сия. Тази? Каза ли това? Винчи си не мога. А? Как перенчу? Не начинаю? А ты лента, сэрэк на чеши. Чима, чима. Чима, чима, ча? Не види. Сантуха. Ой! Сантуха. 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 Сантуха.
всичко си ми ти, сърце и душа. Аз за тебе съм живот и съдба. Нашата любов е любов завинаги. Не може никой да ни раздели. Подавам ти ръка, ти я хващаш сме. И ръцете ни са сплетени. Други жени, други мъже. По-добре да стоят настрани. Не е любов като всички други.